Жителите от околността се струпали да гледат голямото празненство, а девойката помолила готвача да я пусне на сватбата. Пусни ме да ида да видя как се веселят. Кухнята е почистена, огънят угасен, а пепелта изчистена, казала тя. Готвачът се съгласил и девойката облякла хубавата си сребърна рокля и пак се превърнала в момиче. С вълшебната си пръчица ударила един голям камък, който се превърнал в разкошна каляска. Две големи черни боболечки, докоснати от пръчицата, се превърнали в два силни коня. А две жаби станали кочияши. Девойката се качила в каляската и потеглила.